На всички вас честит празник. За хората, които не знаят, защото сигурно има и такива в залата, днес е Международния ден за опазване на околната среда. Ние празнуваме много празници. Току-що свърши месец май, който беше месец за защита на природата. Мина и седмицата на гората. Общо взето ние празнуваме на всички тези празници, защото те са част от нашата отговорност и от нашата мисия. А и винаги е хубаво не само да се работи, но и да се празнува. Това е, как да кажа, приятната част от иначе сложното ни ежедневие. Наистина съм изключително радостна, че се виждаме тук, в един много хубав край. Имахме и кюстендилски череши на посрещане. Надявам се, че усещате аромата не само на черешите, но и на традициите тук в това място. Изключително ми е приятно да дам думата на заместник-кмета на община Кюстендил, госпожа Росица Плачкова, за няколко топли думи към вас. Що пък трябва да се топли? Може да искам. Не, сигурно иска да се топли, защото, за съжаление, ви посрещаме с дъжд. Заради това, благодаря, че на асамблеята, че избра Кюстендил като място за провеждане на ежегодната среща на еколозите в общините на Република България. Надявам се условията, които сме създали, да бъдат добри, така че да проведете събирането в добра обстановка, да може да разменете идеи. Виждам по гости, които присъстват и които ще изнасят представения пред вас, че със сигурност събирането ще бъде интересно, ще чуете и ще видите интересни практики от други държави. Надявам се, помежду си, като си говорим, знаете, проблемите, които съществуват в общините във връзка с опазване на околната среда, управление на отпадъците и прочие. Знаем всички причината за това, но аз искрено се надявам и вярвам, че ние може да се справим с всичките си проблеми. И като говорим за... Какво каза, че било... днешния ден, какво каза... Международен ден, че било... за опазване на околната среда. Не, че било какво... Какво казах, колеги? Че било... Вдъхновение. Да. Празник. Не празник, а... Че съвпадали нещата и аз ще ви кажа, ами да, днес получихме договор за финансиране на рекултивацията на депото на Кюстендил. Значи всичко е наистина така. Приветстваме ви не само от свое име, разбира се, приветствам ви от името на кмета на община Кюстендил Петър Паунов. Желая ви ползотворна работа и добре дошли още един път. Благодаря. И понеже... Символично било. Символично, добре. Хубави са съвпаденията и ще го запомните и нашето прибиваване тук с вашия договор и ние пък вашия напредък в тая посока. Колеги, още някой ще ни приветства, някой с който си партнира Асоциацията на еколозите от общините вече няколко години. Френския институт и Френското посолство в последните 5 години много активно наистина работят с нас. Знаете за конкурса Еко община, който се организира от инициира от Френското посолство и който ние подкрепихме заедно с Национално сдружение на общините и още няколко министерства. Някои от вас участваха, някои бяха и лауреати на награди. Имаме ли тук хора, които и посетиха Франция? Дайте знак. Има. Има какво да ви разкажат колегите в неофициалната програма. Така че това е една хубава традиция, която се създаде. Тази година знаете, че конкурса беше за общини до 10 000 жители. Идеята беше да се насърчат тези общини, за да могат наистина да правят малки стъпки за подобряване на околната среда, независимо от ограничените си ресурси. Ограничени и финансови, и човешки, и какви ли не ресурси. Така че с голямо удоволствие ще дам думата на Никола Мобек, който е представител всъщност на Френския институт, на Френското посолство, аташе по кооперацията. И
така с идеята и с един анонс предварителен за следващата ни среща, за която от сега се знае, че ще бъде във Варна, ще бъде в периода 9-11 октомври. Надяваме се искрено изборите да не съвпаднат с това, което ние планираме като среща и да можете да имате свободата да дойдете на нея. Тя ще бъде наистина в един по-друг дух. Никола, може би, ще каже само няколко думи за това. Той няма всъщност превод в момента. И само ще видим. Ще видим дали ще има съвпадение между моите думи и неговите. Сега ще видим. So, please. Аз съм французин. Ще говоря на английски. Уважаеми участници, за мен е чест, че съм тук за 52-та асамблея на еколозите от общините в България. Аз съм новак и забелязвам, че България е изправена пред големи предизвикателства по отношение на различни екологични проблеми. Вие се справяте с тях, това е вашата работа. По отношение на управлението на отпадъците, качеството на въздуха и ефективността, енергийната ефективност. Убеден съм, че е от съществена важност да се споделят добрите практики и примери, за да се преодоляват предизвикателствата, пред които е изправена България. От съществено значение е да споделяме тези добри примери, особено ако вече са изпълнени някъде другаде в България, за да се покаже, че е възможно ситуацията да бъде подобрена. Тези добри примери ни дават възможност да изпълним добри практики и на други места в България. И според мен именно това е целта на днешната ви среща. За мен е голямо удоволствие да се получат новите практики, но особено беше интересно да разбера за енергийната ефективност на отоплението на жилища. Това е чудесен проект, защото е резултат от съвместната работа между гражданските общества и общините. Моята работа е да ви подкрепям и да оповестявам резултатите от вашата работа, да я популяризирам. Така че октомври месец с удоволствие ще дойда и ще се срещна отново с вас. Ще бъде организирана нова среща. Тя е все още в проект, но ще обсъдим тогава добрите практики, особено в сферата на управлението на отпадъците. Осъзнавам, че ако каним чуждестранни експерти, е чудесно да се получим от техния опит, но е много важно и да популяризираме решенията, които вие вече сте открили тук на местна почва. Защото за един експерт е добре да работи в различни контексти, понякога контекста от съществено значение и едно и също решение някъде не може да е също на друго място. Благодаря ви, надявам се да се видим отново. Всъщност след тази официална част да е на река, ще си позволя няколко анонса за това как продължаваме. Както знаете от програмата, днес имаме една активно коопериране с Сдружение за земята. Темите, които ще се разискват в днешния ден, са свързани с проекта, който те реализират и въобще с дейностите им, които са свързани с опазване качеството на въздуха, с помощта на подобряване на начините на битово отопление, най-простичко казано. Преди да преминем към тяхното представене, ще поканя еколога на община Кюстендил все пак да ни въведе в този красив край и в нещата, които те правят за опазване на околната среда. Така че, Ирина, заповядай. След нея ще имаме възможност да чуем нещо по-конкретно по управление на отпадъците от Стефан Стефанов от МОСВ. Така, Ирина, заповядай.
Благодаря. Уважаеми колеги, здравейте. Добре дошли в Кюстендил. Изключително ми е приятно, че сте тук. С някои от вас се познаваме, с други се виждаме за първи път. Аз казвам Ирина Велкова и работя като експерт по екология в община Кюстендил. И през тези три дни, освен всичко останало, така ще бъда на ваше разположение непрекъснато, ако мога да ви бъда полезна с нещо. Какво да ви кажа за Кюстендил? Кюстендил е изключително красив град, според всички нас, които живеем и работим в него. Надявам се, че и вие ще го харесате. Град с повече от 8000 годишна история. Проблемите, които непрекъснато разрешаваме с инженер Плачкова, защото тя е ресорният заместник мет, който се занимава с опазване на околната среда, са познати на всички вас, предполагам, вълнуват ни еднакви неща, сблъскваме се с еднакви проблеми. Както тя каза, в момента работиме много активно по рекултивацията на сметището, сега ще започнем работа и по него. Освен това, работиме много активно с останалите общини от регионно управление Дупница. Тук виждам, че са колегите от Дупница от Трекляно, друг не виждам, за изграждане на регионалното депо, което ще бъде в Дупница и съответно претоварните площадки с инсталации за компостиране и сепариране, които ще бъдат част от този проект. Все още сме в самото начало. Ще ни бъде доста трудно, вероятно. Ще се постараеме много. Ще разчитаме активно на помощта от Министерството на околната среда и водите, както и на останалите колеги, които имат някакъв опит по-богат от нас в тази насока. Аз лично винаги съм считала, че тези срещи са изключително полезни, за да можем да обменим опит, неуспехи, успехи, да си бъдем взаимно полезни. Добре дошли още един път, ако има нещо. Можете да се обръщате и към мен, ако позволят организаторите. Позволявам. Благодаря. Добре, благодарим ти, Ирин. Както чухте, това може би ще е всъщност последното депо, което България прави. Не знам, не сте... Въобще нямате депо. Не, нямаме депо. Ние сме едни от трите, мисля, че сдружения в България, нали? Три са. Или пет, които нямаме депо, благодарение на това, че когато беше първата предходния... Да, благодаря. Благодарение на това, че по предходната схема за финансиране по ОПОС, Оперативна програма Околна среда, бяхме конкретни бенефициенти нашето сдружение, но поради... как да ви го кажа по-така културно, на така наречен еко двама души, които организираха противопоставяне срещу доклада по ОВОС, всъщност атакуваха го през съда. Знаете, в съда нещата протичат години наред. При нас решението на първоинстанционния съд примерно беше края на август. Те обжаваха решението на първоинстанционния съд на втора инстанция, където делото беше насрочено година и половина след обжаването. И ние съответно изпуснахме срока по програмата на ОПОС и така приключихме безславно и нямаме депо, но ние сме се обединили заедно с другите общини и със съвместни усилия и средства сме направили необходимото, така че да имаме подробен устройствен план за изграждането на това депо. Имаме влязъл в сила ОВОС за изграждането му, както и за инсталации на територията на същото. А в момента се процедират парцеларни планове и община Дупница ни е докладвала докъде е стигнала с... Да, това е сериозно наистина много, но те също така влязоха в процедури. И в момента, в който са готови с проекта, те са го стартирали като обществена поръчка и имат изпълнител, имаме уверението, че ще получим финансиране по ПУДОС за една клетка, което се надявам да стане в най-скоро време, защото ние иначе сме в абсолютна безизходица да работим правилно и законосъобразно.
Това беше директно влизане в темата и в проблемите. Да. Не се съмнявам, че сте напълно наясно с цялата ситуация. Тук има много колеги, които минаха през подобни неща, но бъдете оптимисти, има и положителен край цялото това усилие. Тук има представители на доста регионални центрове за управление на отпадъците, колегите от Враца, от Бургас, от Ловеч, откъде още има готови работещите. Почти всички. Пловдив, разбира се, да. Видим кой вие? И вие имате изграден. И ми не сме идвали във Видин, не знаем, трябва да го установим лично. Имахме намерение да направим среща във Видин, още не сме се отказали. Понеже във Видин не се получиха нещата, кмета каза, сега целият град е разкопан, не искаме сега да ни виждате в този неогледен вид, ще дойдете по-късно, затова направихме срещата във Враца. И Враца ли беше разкопан? Ама те пък не се притесняват да приемат гости на разкопани улици. Така че има хора с много голям опит в залата, които със сигурност могат да ви бъдат полезни в стъпките, които ви предстоят да преминете. Но това с администрациите е, как да кажа, винаги сложно. Тук ще си позволя да кажа две думи в защита на тези еко, както ги нарекохте. Казвам в защита, защото ако тези хора не са били съвсем убедени, че там е мястото на депото, може би част от вината е и на самата община, че не им е обяснила достатъчно добре защо това място е толкова подходящо. Цялото това нещо го казвам за това, че трябва да имаме просто диалог. И всички, които се опитваме да бъдем от една страна изпълняващи законовите задължения, от друга страна пък просто опазващи природата, трябва да имаме допирни точки, да намираме начин да се чуваме какво казваме и да намираме заедно общи решения. И в този смисъл една последна препратка за обществените обсъждания, които всички ние организираме и правиме. Колеги, горещо ви препоръчвам да правите обществени обсъждания, които наистина имат цел да чуят обществото. Не само обсъждания, които са просто заради процедурата. Ясно е, че има такава законова процедура, но тя е създадена за да обслужва едно от правата, които с Орхуската конвенция беше постигнато, правото на участие в вземането в процеса на вземане на решение на всички заинтересовани страни. Това е моят телефон, извинявам се, след малко ще го изключа. Така че наистина трябва да се чуваме. Днешната ни среща е пример за това как общините и неправителствените организации могат да си бъдат полезни взаимно и могат да си партнират. Между другото, това е една от отправните точки, които имаме и за конференцията във Варна, която предстои. Част от идеите за Варна са наистина да поканим местните неправителствени организации също да участват в тази среща. Разбира се, всичко ще е обвързано с темите, които ще имаме, т.е. няма да имаме случайни участници. И така, изключително ми е приятно да поканя колегите от За земята. Геннадий Кондарев ще дойде тук при нас. Преди да започне тяхната част обаче, ще минеме с бърза крачка, но заповядай тук, така и така те поканих. Към една от ключовите презентации днес, свързана с управлението на отпадъци, актуалните теми. Извинявам се на Стефан, че го прекръстих на Стефан Стефанов, но някой от вас си спомня, че имаше такъв директор на дирекция отпадъци в МОСВ. Ние просто имаме много дълга история и къса памет. Така че Стефан Александров ще направи това представяне. Заповядай, Стефане. И още веднъж ще извинявам за прекръстването. Благодаря на госпожа Добруджалиева за поканата и за дадената възможност да дискутираме на междуинституционално ниво и гражданско едновременно проблемите в сферата на управление на отпадъците, като считам, че тук седат в рамките на такъв тип форуми седят и решенията
за постигането на така амбициозните цели, които все повече се поставят от страна на Европейския съюз в сферата на управление на отпадъците. Моята презентация е насочена в тази посока и ще представя презентация на тема начини за постигане на целите за битовите отпадъци, ограничаване на депонирането във връзка с новия пакет кръгова икономика. Като начало бих искал да спомена, че пакетът, законодателният пакет за отпадъците, който беше приет през миналата година, една от основните мерки на Европейския съюз за планов преход към кръгова икономика. В този пакет основно са изменени три директиви. Директивата относно рамковата директива за отпадъците, директивата за депонирането и директивата за отпадъците от опаковки. Като прави впечатление, че се повишават до голяма степен изискванията за рециклиране, ограничаване на депонирането на отпадъци, като е въведена нова цел за до 2035 година за ограничаване на, за рециклиране на 65% битови отпадъци. Целта за депонирането, тук ние към момента нямаме такава цел, но се въвежда нова цел за ограничаване на депонирането до 10% от образуваните отпадъци, като към момента това, което съществува в законодателството и може да се отнесе към това нещо, е ограничението, което се поставя за депониране до 35% на биоразградимите отпадъци към 95-та година, но тази регулация е доста сериозна и до голяма степен големи усилия ще е необходимо да бъдат положени от всички общини в България за постигането ѝ. Разбира се, и целите за опаковките са завишени 70% през 2030 година. Въвежда се изискване за задължително разделно събиране на опасни отпадъци от домакинствата от 2025 година, разделно събиране на биоотпадъците от 2023 и задължително разделно събиране на текстилни отпадъци като част от потока битови отпадъци от 2025 година. Също така ще има индикативна цел на европейско ниво за намаляване на хранителните отпадъци, като Европейската комисия ще разработи методология относно мониторинга и докладването и изчисляването на хранителните отпадъци. И на база на събраната информация през 2023 година ще се извърши преглед относно възможността или необходимостта от въвеждането на обвързващи цели за този поток отпадъци. Разбира се, поставени са и, така да кажем, междинни цели за рециклиране, съответно 55% и 60% през 2025 и 2030 година, което още един път ни показва, че контрола по отношение на достигането на тези нива за рециклиране е сериозен и ще са необходими усилия от всички страни в процеса на държавно и на общинско ниво за достигане на така сериозните проценти, които са поставени като цел. Разбира се, новите правила за разделно събиране. На първо място бих искал да отбележа разделното събиране на текстилни отпадъци. Към момента няма законодателна рамка в България, която да ги управлява, така да се каже, но тепърва предстои разработването на такъв тип документи в тази посока. Разделното събиране на биоразградимите отпадъци и предотвратяването им чрез домашно компостиране е също така. Тази цел не бих казал, че е съвсем нова за нас. По отношение на всички проекти, които се финансираха и се осъществяват в момента по оперативна програма, понеже едно от изискванията за осигуряване на финансирането беше тези проекти да
в тези проекти да бъде включена и система за разделно събиране на, на зелени отпадъци. Но отново в тази посока ще имаме допълнителни усилия. Разделно събиране на фракцията на опасните отпадъци от потока битови отпадъци. Тук също искам да отбележа, че на национално ниво, чрез българо-швейцарската програма, се осъществява един проект, който финансира изграждането на 5 регионални центъра за събиране на, за разделно събиране на опасни битови отпадъци, като ще бъдат обслужвани 22 общини чрез мобилни инсталации, мобилни съоръжения. Разград, Шумен, Созопо, Съединение и последната ми се губи. И Левски, да. Така че нали, в тази посока имаме действия, но отново така, се потретвам, че усилията ще трябва да се повишат. Сега на национално ниво, знаете, има две цели специално. До 2020 година рециклиране на 50% от битовите отпадъци и целта за предотвратяване на депониране до 35% от образуваните биоразградими отпадъци през 1995 година. Къде сме ние в момента? През тук една графика под формата на табличка. Както виждате, има съпоставка между показателите за генерирани отпадъци през 2014 година в Европейския съюз и България и съответно за генерираните отпадъци през 2017 и рециклираните. Това е таблица за съотношението между рециклирани и образувани отпадъци. Може би тук ще се види малко по-ясно, но тук още го няма. Като през 2014 година в България са рециклирали 23% отпадъци, докато през 2017 процента се повишава с почти 11%, 34%. Това са официални данни на Евростат. Отбелязвам тук, че това е общия процент на рециклиране, включващ и материално рециклиране, и компостиране. Друг нов момент в законодателната рамка по управление на отпадъците е намаляването на образуването на хранителните отпадъци. Тук целта за хранителните отпадъци е обвързана и с една цел на ООН, която гласи, че разхищението на глава от населението на хранителни отпадъци трябва да бъде намалено с 50%, така че в тази посока ще има допълнителни документи на европейско ниво и, както споменахме по-рано, и цели. Относно целта за ограничаване на депонирането на биоразградими отпадъци до 10% към 2035 година, пак искам да извадя една табличка и да покажа. Това са депонираните отпадъци в България през 2014-2017. Тук отново може да видим повишаване на резултатите и намаляване на депонирането с около 8%. Съответно се забелязва, че и мерки по предотвратяване на образуването на отпадъци са работещи и образуваните отпадъци в страната са намалели с около 100 000 тона. Начини за постигане на целите за битовите отпадъци. Разбира се, на първо място, това е най-основният и важен елемент в сферата на управление на отпадъците, подобряване на разделното събиране под всякаква форма, което води до количествено и качествено подобряване на рециклируемата фракция, която се събира и съответно съоръженията, които могат да я третират, постигат по-високи резултати на рециклиране. За всяка една община е важно да има изграден комплекс от съоръжения, обезпечаваща третирането на битовите отпадъци.
В началото на дискусията тук стана въпрос за депата. Наистина те са един важен елемент, специално в България, във връзка с това, че за първи път в страната се изградиха и се изграждат и към момента 55 депа, които отговарят абсолютно на нормативните изисквания, с оглед на това, че имат инфилтратни системи, имат цялата инфраструктура, която обезпечава едно безопасно и екологосъобразно обезвреждане на отпадъците. Но трябва да се мисли по-скоро в посока изграждането на допълнителни съоръжения, които намаляват фракцията на остатъчен отпадък, който би се депонирал. В това число изграждане на компостиращи инсталации, инсталации за анаеробно изграждане, различни площадки за събиране на едрогабаритни отпадъци на общинско ниво, центрове за поправка и повторна употреба на отпадъци, тези центрове, които споменахме по-рано за разделно събиране на опасни отпадъци, за да може фракцията, която достига до депото, да е минимална и животът на тези депа, които са изградени, да е максимален. И да се надяваме, че това ще бъдат последните депа, които се изграждат в България, предвид политиката, която се упражнява на европейско ниво. И разбира се, на трето място бих поставил информираността на населението и привличането на населението и гражданите в сферата на управление на отпадъци, по-специално в посока превенция на образуването на отпадъци и насърчаването на повторната употреба с цел намаляване на замърсяването. Отворен съм за въпроси, дискусия. Това е отново. Добре, да задам друг един неудобен въпрос. Колко общини са успели да въведат разделно събиране на биоотпадъци? Имаме... станете, моля ви се, и кажете имената на общините. Не, сериозно го казвам. Банско, колегата от Банско е нов, обаче вижте го, може да си кажеш името. Височко говори, смел. И събирате биоотпадъци. Ами от 2018 година ние сме пионери в това нещо и въведохме система за разделно събиране на зелени отпадъци. За миналата година. Зелени отпадъци от обществените места. А от домакинствата? Да, точно от домакинствата. Миналата година. Не работи нещо микрофон. Копче някъде трябва да им. Отдолу. Сега ще ви помогнат. Готово ли? Готово е. Значи през 2018 година се бяха включили 120 домакинства, които изхвърляха разделно своите биоразградими отпадъци. Най-вече трева, листа, остатъци от цветя, рози и така нататък. Градински отпадъци, точно така. Като за 2018 година, за около по-малко 3 месеца, ние успяхме да депонираме 9600 кг зелен отпадък. Но... Да компостираме, да. Извинете. На регионалното депо в Разлог. И развълнувам в момента. Не. За тази година имаме за цел да направим 1200 домакинства и... да намалим по този начин отпадъците. Както също така ще работим и много за разделното събиране. Добре, с хотелиери, бизнес и така нататък. Да, много благодаря. А кои други общини дадоха знак, че имат вече разделно събиране? Дайте микрофона. Предам щафетата. Ама не. Голяма е залата, така че малко по-добре с микрофон. Представете се... Галина Георгиева от община Генерал Тошево. От 2015 година имаме въведена такава система. Отначало бяхме с 70 броя кафеви контейнери. Постепенно следващата година ги увеличихме на още толкова бройки и ги извозваме с периодичност един път седмично. Но въпросът е, че не може да постигнем въобще резултатите на колегите и затова попитах как ги събират и какво ги правят.
Защото при нас с тези контейнери трябва може би двойно или тройно да завишим кратността на събиране в седмицата, за да постигнем нещо. Реално винаги са пълни, почти винаги са с растителни, нали, остатъци, отпадъци, говоря от градини и от парковете, където косим. Но от 4-5 хиляди тона годишно отпадък, около 500 тона събираме максимум. Тъй, че не знам как да е. Това не е малко на фона на мащабите на общината. Да, не казвам, че е отличен резултат, но сте направили първи стъпки. Кои други общини дадоха знак за това, че се въвели разделно събиране от домакинствата на биоотпадъци? Дигнаха още ръце. Оплашихме ли ви? Ама имаш още две, наистина още. Пет човека. А, вие сте заедно. Добре. Значи до тук имаме две общини от участващите, които са го направили. Ами да, сложно е. Не става лесно. Със сигурност. Никола, заповядай. Още веднъж искам да кажа, че споделянето е много важно. Ако каня някой експерт, това е, което ние правим, вашето местно законодателство, местния контекст, ще ви помогне. Важно, много е важно, когато имате добри примери, да ги споделяте. Искам да споделя с вас пример от асоциацията, неправителствена организация Горишка в София. Може би някоя може би я познавате, асоциацията е Горичка. Това са два проекта, един от които се отнася за рециклирането на отпадъци. В началото започна с няколко ресторанта, сега вече участва цял квартал в София. Това е, което ви е необходимо. Можем да говорим много, но това, което ви трябва, са подобни примери. Затова искам да направя пауза тук, защото работите в различни градове. Тази асоциация също така популяризира споделените градини. Това е чудесен проект, но е трудно от правна гледна точка да бъде разработен. Но ние го направихме. Хората искат малки градини в своите градове. Пловдив, Бургас, големите градове са много активни. Затова примерите трябва да се споделят. Тези добри инициативи трябва да се насърчават на местно ниво, да се популяризират. Работим с Екообщина. Можем да ви дадем добри примери, свързани западни примери, които да бъдат приложени в България. Благодаря за вниманието ви. Thank you, Никола. Само взимам повод от това, което той каза за споделянето. Най-накрая стигнахме наистина до ерата на споделянето. Въобще споделяме информация, споделяме знания, споделяме жилища, споделяме коли. Днеска сутринта Геннади ми разказва за споделено купуване на коли, не просто ползване и не просто споделено купуване на една кола, споделено купуване на няколко коли и съответно тяхното ползване. Споделено купуване на къщи. 10 човека купуват къща на морето Хикс и се разпределят по две седмици да ги ползват и така нататък. Цялото това споделяне, което съвременното общество наистина създава като възможност за комуникиране, как да кажа, предоставяне под някаква форма на вече натрупан опит, натрупани вече знания или пък натрупани вече активи, наистина е изключително богатство за съвременното ни общество. И споделянето на добри практики, което ние правиме вече не знам вече колко години, 27 и може би повече, 26 години, тук в Асоциацията на еколозите от общините в България, е било именно с тази цел. Да се учим от грешките на другите, да се учим от опита на другите. Горичка, тук има представители на Столична община от няколко района. Сега не ги виждам в момента. Къде са? Ето да.
кой район бяхте? Овчо купел. Да, и мисля и оборище беше тук. Ето го, да. Не знам вие дали сте работили с горичка. Не сте, но най-малкото, най-малкото имаме два района в София, които могат по някакъв начин да се запознаят. Разбира се, горичка действа и на... Т.е. пример е заразителен на национално ниво. Така че да, благодаря за тази бележка. Действително това е целта да споделяме. И се надявам днес да продължим споделянето с следващите ни теми. Ако имате въпроси към Стефан, можете да ги зададете сега. И ако нямате, Стефан е тук с нас и днеска, да, и утре, да, и в други ден. Така че можете да го разпъвате на кръст колкото искате, неформално. Но все пак ще го възстановяваме в басейна или в спа центъра периодично. Добре, благодаря на Стефан. И сега идва ред на нашите партньори от За земята. Геннади, заповядай. Геннади Кондарев. Оля. Благодаря. Здравейте. Аз съм Геннади Кондарев от Екологично сдружение За земята. Благодаря ви. Общо взето днес ще бъда в ролята да кажа и добре дошли, и добре заварили. Добре дошли, защото имахме идея да организираме този форум от много време, но всъщност вие се явявате нашите домакини в момента и, изключително, и сме изключително благодарни на АСЕКОП за тази покана и възможността да осъществим такава синергия. Идеята ни по-рано през годината беше да направим един малък форум, на който да поканим колеги регионално от Западните Балкани, от Централна и Източна Европа, за да си поговорим малко за тази наболява тема, свързана с осигуряването на енергийно ефективно отопление в страните ни, защото това е проблем не само на България, но и на абсолютно всички страни в региона. Споделяме наистина много, много общи неща, както ще видите от следващите презентации. Важността на темата, не знам, няма да започвам сега веднага с нея, защото със сигурност в следващите два часа ще имате възможност да научите повече, защо това е толкова изключително важна тема за нас и толкова приоритизирана и ще става все по-приоритетна. Само си позволявам да питам, миналата година в Несебър, когато беше първата ни презентация по темата, нямахме чак толкова много време, сколкото ще разполагаме днес, дали някой от вас присъстваше или в залата са изцяло нови лица? Само с дигане на ръка, знак, дали сте присъствали? Един човек? Не, имаше. Признайте се, моля. Чудесно, но така или иначе, да, защото ако бяха много вдигнатите ръце, вероятно щеше да има неща, които вече са ви познати, поне по отношение на пилотния проект, който се осъществи в район Нови Искър с Столична община. В първия панел, с който ще стартираме след кратка техническа пауза, ще се запознаем с сходните проблеми и голяма част от планираните решения в региона. Първо ще чуем една презентация от област Ломбардия, където всъщност в Италия имат доста цялостна концепция по отношение на справяне с проблемите с горенето на твърди горива и налагането на определени стандарти и въвеждането на програми, които да осигуряват енергоефективно отопление, след което ще научим малко повече за ситуацията в Унгария, където също стартират определени програми, но нещата, които са свързани с горенето на твърди горива, са наистина доста сходни с това, което виждаме в България. И ще продължим с две много интересни презентации тук от Западните Балкани. Колегите от Босна и Херцеговина и от Македония ще ни разкажат за ситуацията там и за проекти и програми, които вече са стартирали или предстои да бъдат стартирани, които надявам се ще бъдат вдъхновени за много от нашите общини, как могат да бъдат решавани тези проблеми. Моля ви сега, докато направим една кратка техническа пауза, за да стартираме презентациите, да си осигурите и слушалки за превод. Осигурен е симултанен превод през цялата конференция, така че който се притеснява, че ще има затруднения,
Ви моля да се погрижите в рамките на следващите 5 минути да си осигурите такъв сет. И ви моля също така за малко снисхождение, защото програмата в последния момент доста се модифицира. Гостите, които очаквахме, говорителите от Столична община, за съжаление бяха възпрепятствани. Това научихме едва вчера. И се наложи в последния момент да вземем алтернативно видеоинтервю от програмата, която финансира сега един от новите проекти, свързани с подмяна на отоплителни инсталации в домакинствата. Така че техническото ниво на някои от записите ни не е перфектно, но пък нещата са разбираеми. Просто се надявам да проявите разбиране за това, че се наложи да направим бърз монтаж и в последния момент да скълъпим такива технически решения. Благодаря още веднъж. Имаме 5 минути само да стартираме нещата. Добър ден, казвам се Гидо Ланцани и отговарям за отдела по чистота на въздуха в Агенцията за защита на околната среда за региона Ломбардия. Ломбардия е в Северна Италия, на долината на река По. Жителите са около 10 милиона. Милано е в центъра на Ломбардия и жителите на Милан с 1 милион 300 хиляди души. Качеството на въздуха в Ломбардия се повишава, но продължаваме да изпитваме проблеми с фините прахови частици, с азотни диоксид и с бензопирена. Особено където се гори дърва. Ако погледнете данните, ще се види, че основно имаме емисии, фини прахови частици в резултат на горенето на дърва. В градовете пък първи източник на фини прахови частици е трафика. Но в провинцията главен източник на фини прахови частици идва от горенето на дърва. Това е важно и за емисиите на бензопирен. 70% от тези емисии идват от камините и печките на дърва. Какво се опитахме да направим? На първо място класифицирахме печките. Системата на класификация беше от 5 звезди. Печките с 3 звезди са тези, които отговарят на изискванията за екодизайн на директивата на Европейския съюз за това. Имаме и по-добри отоплителни тела от тези, които отговарят на изискванията за екодизайн с 3 звезди и по-лоши. Въведохме правила за контрол, защото е много важно да имаме добра поддръжка на печките и правилници как да се монтират тези печки. След това се опитвахме да въведем стимули за хората да заменят старите си печки с нови. Как? На първо място въведохме по-строги правила, които са поетапни. Първоначално забранихме всички открити огнища и камини. След това забранихме печките с 2 звезди. Сега може да се използва само печки с 3 звезди. С други думи, такива печки, които отговарят на изискванията за екодизайн. Но те са много скъпи. Не всички хора могат да си ги позволят. Ето защо в Италия има една система, според която се позволява да ти върнат до 75% от разхода, който си направил, за да инвестираш в тази по-екологична печка. Това се получава с отстъпка от данъците ти и за 10 години можеш да си възвърнеш 75% от това, което си инвестирал, за да си купиш тази печка. Това не е лесен път, защото на първо място трябва да убедим хората, че е важно да използват добри печки и то да ги използват по добър начин, защото не трябва да си хвърлят буклуци и да ги изгарят в тези печки, например. След това трябваше да разрешим някои правни проблеми, защото за нас не е възможно
да влезеш в домовете на хората и да контролирате как те използват своите печки. Но ние помолихме всички да регистрират своите печки в база данни и по този начин имаме възможност да контролираме реалната употреба на тези екологични печки. След това има и един проблем с развитието на по-добри печки. Ние искаме в бъдеще да имаме възможност тези печки да използват и дърва като алтернативно гориво на природния газ. И емисиите да не са много по-различни. Ако разгледаме еволюцията на използването на тези печки в Ломбардия, се вижда, че от 2008 година се забелязва нарастване на употребата на печки на пелети. Общия брой на печките се увеличава, така че имаме по-голям брой печки, но тъй като пелетите имат по-ниски емисии от старите печки, ние забелязваме, че увеличението на печките не се отразява в увеличение на емисиите, а тъкмо обратното. Вижда се, че печките се повишават като брой, но всъщност емисиите се намаляват. Тази система ни позволява да подобрим в крайна сметка качеството на въздуха. Така че много е постигнато, но предстои да се направи още много. Благодаря ви за вниманието. И ние благодарим на Гидо Ванзани за тази презентация, която беше така добър да ни изпрати. Със сигурност спестихме добрата страна, че не можаха всички гости да дойдат физически тук и да присъствате, че спестихме малко въглеродни емисии от транспорта. Но иначе жалкото е, че няма да може директно да се задават въпроси. Въпреки всичко, в края сесиите, които ще бъдат свързани с въпроси, ако имате наистина много важни питания за някои от гостите, за някои от презентаторите, които не можаха да присъстват, ще се опитаме да съберем тези въпроси и по някакъв начин да осигурим отговори, така че да достигнат до всички. Само една вметка. Възстановяването на 75% от стойността на новозакупените печки, по какъв точно механизъм стана, аз нещо не можах да го разбера. Ами, това е добър въпрос, който можем да го попитаме за подробности. Аз мисля, че само беше штриховано тук в презентацията. Може би колегата Иво... Данъците, ма кои данъци се намаляват в рамките на 10 години? Сега. Тази цифра сега се сещам, че всъщност той отбеляза, че трябва да внимаваме с нея. Стойността е 65% като осигурени като данъчен кредит. Не е 75%. Просто два пъти дава цифрата, но е различна. Това е техническа грешка негова. След малко, когато колегата Ивайло Попов говори, ще може да съберем пак тези въпроси. Те са комуникирали директно с Гидо Ланцани. Но е действително през данъците се връщат тези средства. Не са пари, които са дадени директно като някаква грантова схема. Good afternoon, everyone. Така, тук техническото предизвикателство ще бъде, че аз ще трябва да сменям между видеото и самата презентация. Нашия презентатор в случая е колегата Чаба Вишко, който е от Унгария и като експерт, който работи доста по структуриране на програми с обществено финансиране, работи доста в сферата на предотвратяване на климатичните промени в Унгария. Ще ни разкаже малко повече за ситуацията с изгарянето на въглища в домакинствата в страната и какво се планира като мерки, за да може да се справят с проблема. Здравейте, казвам се Чаба Васко. Искам да ви благодаря, че ме поканихте на този форум и че мога да ви говоря. Аз съм консултант на свободна практика, работя за различни клиенти като правителство, общини, частния сектор и НПО-та. Ще ви дам накратко преглед на битовото отопление в Унгария с специален фокус върху
използването на въглища за отопление. Ще ви покажа слайдовете си. На този слайд се вижда, че битовото отопление потребява най-много енергия. Ще ви дам пример. Жилищният сектор потребява най-много енергия. Дела е 40% от общото енергийно потребление. Така, 40% от енергията се потребява от сгради и 2/3 от тази енергия се потребява за отопление на домакинствата. Ако искате да разберете по-добре отоплението, трябва да го разглеждате в следния план. Дела на природния газ в общия намалява от 64% на 49% през последните 20 години. Докато дела на твърдото гориво намалява, т.е. се повишава от 8 до 40%. В Унгария има проблеми с замърсяването на въздуха и те са обвързани с това, че отоплението не е енергийно ефективно в домовете. Отляво виждате карти на Унгария, където има високи концентрации на фини прахови частици. Показва се, че средните стойности на ден понякога са 5 пъти над лимита за здравословни фини прахови частици. Колкото по-тъмен е цвета на картата, толкова по-висока е концентрацията на фини прахови частици от 10 по 10 микрона. Отдясно се вижда колко години сте загубили в здравословния живот. В някои държави от Европейския съюз тази стойност е сходна с държави, които често се свързват с много лошо качество на въздуха, като Китай или Индия. Според Министерството, 80% в Унгария от тези проблеми се причиняват от това, че битовото отопление не е ефективно, защото се използва дърва, които са с лошо качество, въглища с ниско качество и отпадъци в стари печки или с печки без филтри. Със сигурност ни интересува откъде са високите нива на фини прахови частици. Това са данни от Министерството. Те ни казаха, че 45% от тези фини прахови частици идват от отоплението, от битовото отопление. Ако искате да разберете по-добре този сектор, трябва да се направи разбивка на жилищните сгради. Трябва да разграничаваме между различните видове сгради, които се отопляват в зависимост от различните технологии, на каква възраст са сградите, колко човека живеят в тези сгради. В Унгария имаме три големи групи. Семейни къщи, традиционни сгради с апартаменти и блокове. Панелни блокове. На диаграмата се показва, че най-голямата подгрупа е тази с семейните къщи. И в червено сме отбелязали, че именно там има най-ниска енергийна ефективност. Проблема е, че в миналото се обръща внимание само върху панелните блокове, където живеят по-малко хора в Унгария и енергийната ефективност е по-добра, отколкото в семейните къщи. Така че първата задача е да се намери правилния фокус за подобрение въз основа на това, къде са проблемите. На следващото място трябваше да се дефинират подгрупи и сгради въз основа на технологията на отопление. Имаме 4 различни групи. Семейни къщи, които използват газови котли и други уреди на газ. На второ място сгради с по-малко от 10 апартамента. Там също има конвектори, смесени решения и газови уреди. Имаме блокове, които използват централно отопление и такива с над 10 апартамента, но които не са панелни блокове. Те използват газови котли с смесени решения, включително и централно отопление. Така че всички искаме да променим горивото, което се използва, искахме да разберем с коя група да започнем. Продължаваме на следващия слайд.
Тази група са домакинства, които използват въглища за отопление. В Унгария има две огромни мини, които произвеждат 800 хиляди тона лигнитни въглища на година. 3% отиват от тях за домакинско отопление. Това е 270 хиляди тона въглища лигнитни на година отиват за отопление на домакинствата. От друга страна, отясно, показваме, че има и малки мини, които произвеждат 80 000 тона въглища с ниско качество, които продават на пазара за битово отопление, така че общо около 350 000 тона въглища лигнитни, които се използват около 100 000 домакинства за отопление. Именно тук трябва да подобрим битовото отопление. Какво прави правителството по въпроса? Той има програми за социално отопление през 2011 година. Правителството предоставя финансова подкрепа на местните власти, за да могат те да купят дърва или въглища на ниска цена, които после да ги препродадат на гражданите. Това са малки села, само те имат право на такава помощ. Вижда се, че 180 000 домакинства получават дърва или въглища на стойност 5 милиарда и 500 милиона унгарски форинта или 17 милиона евро. Вижда се кои населени места използват въглища за отопление. Колкото по-голяма червения кръг, толкова по-високо е потреблението на лигнитни въглища в тези села. Ако погледнете в детайлите, миналата година се вижда колко населени места са получили помощи по тази програма. 13 500 тона лигнитни въглища, които са разпределени до 25 000 домакинства в цялата държава Унгария. Дали това е добре? Не, защото мярката е много контрапродуктивна за енергийната ефективност. Това означава, че хората в тези домакинства не инвестират в реновация, защото разчитат на това, че ще си получат евтините въглища. И имат здравословни проблеми като следствие от това. Това води до липса на инвестиции и не се осъществява промяна в поведението на гражданите. Не е трудно да подмениш въглищата. Направили сме изчисленията. Избрахме 5 села, където потреблението на въглища е високо за битово отопление. Изчислихме какви са цените за реновация и за промяна на технологията на отоплението и видяхме, че ще струва 4,6 милиона евро. Това е цената за постигане на по-енергийно ефективно отопление в едно село в Унгария. Казаха ми, че трябва да ви разкажа за инициативи на правителството, въведени в Унгария за подобряване на битовото отопление. Няма да изчитам всички редове на слайда, но една от тях е програмата за панелните блокове през 2008-2009. По тази програма 35% от всички панелни блокове бяха реновирани между 2008 и 2015 година. Програмата имаше обхват 350 000 домакинства. Касаше се за енергийна ефективност. На второ място беше въведена нова кредитна схема през 2017 година за енергийна ефективност в жилищния сектор. Какво представляваше тя? Безлихвени заеми от Унгарската банка за развитие посредством използване на европейски фондове. Отново става въпрос за енергийна ефективност. На трето място, друга програма за топлина в къщи. Тя се финансира чрез продажба от единици от протокола Киото в рамката на схемата за зелени инвестиции. Тя дава грант
проектове за енергийна ефективност. Тя достигна до 11 000 домакинства. В резултат се спестяват 15 гигаджаула на година. Има и други закони, нови лимити за киловатите на самостоятелните или на смесените котли и кампании за повишаване на информираността, ако не са правилни вашите практики на отопление. Ето препоръки. Започваме с това, че трябва да се оцени жилищния фонд на първо място, за да се види къде да бъде фокуса на програмата. На второ място да се направи сегментация. Какви са системите за отопление, които се използват сега и на какво гориво. На трето място да се подчертае, че използването на въглища е контрапродуктивно. Не трябва да се дават стимули за използването на въглища. След това енергийната ефективност да е на първо място, след това промяната на горивото и на последно място трябва да има добра комбинация от стимули, закони, кампании за повишаване на информираността, за да се постигне резултат. И на последно място искам да ви благодаря за вниманието и ви пожелавам успех на конференцията. Благодаря ви! Надявам се, че ви беше интересно. Унгария е страна, с която имаме доста паралели. Разбира се, те в повечето случаи са няколко крачки пред нас. Тя е пример и за страна, която очевидно доста добре познава проблемите, които са свързани с битовото отопление и ги познава в цифри. Нещо, което според мен е задача, която в България трябва малко по-добре да се изчисти, но се правят усилия в тази посока. Сега искам да поканя Денис Жишко, който работи с Център за екологио и енергио и е жител на Тузла, един град, който има сериозни проблеми с замърсяването на въздуха и по отношение на битовото отопление, и по отношение на това, че там е разположена много голяма ТЕЦ на въглища, с доста по-занижени стандарти по отношение на изгарянето на въглища, колкото в Европейския съюз. Така че Денис сега ще ни разкаже обаче за една много интересна програма, която стартира именно с средствата, които тази централа плаща за това, че замърсява град Тузла. А сега аз имам думата. Благодаря за поканата ви и за възможността да споделя с вас нашия опит. Това ще бъде практически пример за сътрудничество между обществото и властите, както споменахте. Това е пример за добрите и лошите неща, които биха могли да се случат по време на това сътрудничество. Като въведение в тази програма, която стартирахме с общината, ще ви дам малко предистория на самия проблем. Можете да видите, това е моя град Тузла. Това може да бъде зима, лято, зависимост от температурите. Града е долу и нищо не се движи. Причината, поради която се включих в този проблем, свързан с качеството на въздуха, е, че имаме стара термоцентрала, стар ТЕЦ. Така че моята организация реши, че е време да се започне с декарбонизация на енергийната система чрез възобновяеми енергийни източници. Може би вече сте чували за проблемите, които възникнаха вече в резултат на за борбата с климатичните промени, като например намаляване на 5 градуса до 15 градуса до. И разбира се, връщаме се на проблема с битовото отопление в района на Тузла. Имаме два типа лигнит.
Имаме население около 140 хиляди, но не можем да кажем точно заради политическата ситуация там. Лигнита, който използваме, както казах, имаме два типа. Единият е стандартния, който е от по-ниско качество и по-високо съдържание на сяра, а другия тип лигнитни въглища са кафявите въглища, които има по-голяма стойност, но и имат по-високо съдържание на сяра, което замърсява повече. То се използва в котлите в теца. Това са някои от статистиките. Ще ги получите по-късно, малко по-късно, ако ви интересувате. Може да ги намерите тук. Имаме 7 милиона тона въглища, като голяма част от тях си изгарят в теца. Както споменах, имаме проблеми с съдържанието на сяра, както видяхте в първия слайд. Имаме 70 хиляди тона на серен диоксид. Това е един от най-големите проблеми, с които се сблъскваме в балканските страни. Почти нито от тецовете, използващи въглища, не пречистват и те имат над 250 такива теца в Европа. Ще получите слайдовете по-късно, затова няма да се фокусирам върху тях. Използвали сме въглища за последните 50 години и свикнахме с използването. Свикнахме с замърсяването, но в един момент искахме да покажем, че това не е нещо, с което трябва да свикваме, а нещо, с което трябва да се справим, да започнем да решаваме проблемите, да притиснем властите да решат проблема. Затова през 2013 година направихме анализ на здравните проблеми, предизвикани от замърсяването, предизвикано от теца, което което достига замърсяване, което стигна, проблеми, които ни причиняват 99 милиона на година похарчени евро. Започнахме вече да се занимаваме с да решаваме проблемите, свързано с замърсяването. Това са проблеми, които увеличават смъртността сред населението. Това беше първата реакция и в резултат на това местните власти, сега стигаме до сътрудничеството, местните власти се опитаха да създадат законодателство, което да е полезно за местните власти. Това обаче не беше успешно, докато не започнаха протестите. След това, до 2014, вече работим заедно с местните власти, за да достигнем до правителството и да се приеме правителство, така че общината да бъде компенсиране за здравословните проблеми, които са предизвикани от замърсяването на годишна база. Това са резултатите, които успяхме да съберем. Това са калкулациите. И след 1 януари 2015 община Тузла ще получи 2,5 милиона евро от които ще влязат в нейния бюджет. Доволни сме, получихме парите, които би трябвало да използваме за предотвратяване на замърсяването. Но, както обикновено се случва, съжалявам, извинявам се на местните власти тук, винаги има недостиг на средства. Тези средства бяха похарчени за други приоритети и много малка сума беше дадена за подобрение на централното отопление.
това по никакъв начин не доведе до значимо намаляване на замърсяването, особено когато стане дума за битово отопление. Някои от районите на града имаме случаи на свързване, на връзка с централното отопление, но не толкова колкото нисахме. Тук тази графика ще ви покаже, можете да видите по-късно, ще ви покаже колко лошо е положението в Тузла в рамките на един 7-годишен период. Серният диоксид се увеличава, това е синята линия. Можете да видите колко често нивата са завишени. Следващия слайд показва период от един месец. Законодателството казва, че може да бъде увеличено 3 пъти на година, а ние имаме 25 пъти само за един месец. Няма никаква реакция от страна на властите, нищо не е направено, за да бъде предотвратено или спряно. Това продължава и в бъдеще, през останалото време. Всички тези замърсители всъщност убиват хората. След всичко това, хората се разгневиха на местните власти, за да постигнем тези 2,5 милиона, като притиснахме правителството. Неголяма част от тях обаче не бяха, малка част от тях бяха инвестирани за предотвратяване на замърсяването. През февруари 2018 имахме отново силно замърсяване, нови демонстрации, на които присъстваха 2000 души. Първият път бяха повече. Най-накрая местните власти осъзнаха, че ако не направят нещо конкретно за хората, протестите ще продължават и ще бъдат все по-чести. Тогава започнаха да говорят отново с нас. Тогава ни хрумна идеята, която беше реализирана миналия ноември. И тогава те най-накрая решиха да предоставят 250 хиляди евро. Не е много, но все пак е нещо за проект, който ще субсидира две неща. Имаме два типа бенефициенти. Единият, това е ефикасността, облицовката на изолацията на сградите, сменя се дограмата, изолацията. Това е подобрение на изолацията на сградите за постигане на определени киловати. Това е едната част. И се увеличава. Това обхваща около 50% от инвестициите. Другото условие беше, че домакинствата, които получат тези субсидии, ще се ангажират да се свържат или съществуващо централно отопление през следващите години, или ще се включат във втората част на програмата, което е инсталиране или подмяна на котлите, които горят въглища. Като по този начин целта е да се елиминира замърсяването. Същата сума ще се инвестира в заместването на отопления, които отоплителните уреди, ползващи въглища, като също така ще се подобри изолацията на жилищата, защото иначе няма да бъде, да се подобри енергийната ефикасност. И след подобаващото изолация на жилищата,
стойността на отоплението, на това отопление, новото отопление, ще бъде много по-ниска, отколкото това, което се основава на въглища. Някои хора критикуват тази идея, защото инвестициите са много големи. Това е над 5-6 хиляди евро. Но целта на програмата е да се намали и елиминира замърсяването, което се произвежда от домакинствата в един район, който и без това е силно замърсен. По този начин това е преходен период, който беше насърчен от други програми, т.е. подмяната на замърсяващи отоплителни уреди с по-чисти уреди. Така че ако искаме да декарбонизираме енергийната система, тогава бих искал да приключа. Геннади вече гледа към мен. Ако имате някой въпрос, ще ви отговоря. Участници на тази конференция от Ягода Мюнич, която оглавява мрежата Приятели на Земята Европа. Ягода Мюнич. Ние сме мрежа от 30 организации по света. За Земята е нашия член в България. Всяка година имаме среща на нашата организация. Тази година срещата е в България. Ние подкрепяме всички ваши дейности на За Земята. Страхотно е да се повишава информираността за природата и околната среда в България. Качеството на въздуха е един от проблемите в България и на Балканите. Знаем, че тук е един от най-замърсените райони по отношение на замърсяването на въздуха. Нашата цел е да се намали замърсяването на въздуха и да се подобри здравето на хората, което иначе се засяга от замърсяването. Надявам се, че ще имате напредък за подобряването на качеството на въздуха и за превенция на измененията на климата. Това беше Ягода. Здравейте, казвам се Мария. Сега сме във Варна. Щастлива съм, че сме част от тази кампания. Искам да ви поздравя, че се опитвате да намерите решение за по-устойчиво отопление. Здравейте, казвам се Меглена Антонова и съм координатор на кампанията за климат и енергия на Гринпис България. Намираме се във Варна, където вчера акустира легендарния ветроход на организацията Гринпис Rainbow Warrior. Той е тук част от 5-месечно турне цяла Европа с посланието заедно за климата. С това послание ние искаме да отправим апел към европейските лидери, че е време да действат, да се справим с климатичната криза, която се намираме. Поздравявам ви, че участвате в конференцията, организирана за Земята, защото намирането на решения за алтернативни източници на отопление е един от начините да се справим с тази климатична криза. Пожелавам успех на събитието ви. Добър ден на всички. Аз съм от Екосвята, Северна Македония. Трябваше да дойде Елена, но тя не успя да дойде. Затова в последния момент идвам аз. Ще се опитам да ви представя някои от предизвикателствата, пред които сме изправени за изпълнение на националния план за чист въздух. Както вече видяхте в презентацията от Италия, някои от предизвикателствата пред нас вече са решени на друго място с директивата за екодизайна и другите закони, които действат в България. Това е снимка от Скопие, или така си мислите, че Скопие през зимата. През 2014 година беше проведено изследване заедно с Финландския институт по метеорология, за да се види откъде идва замърсяването в Скопие.
Вижда се, че той идва от битовото отопление, 32% от ФПЧ-10 и 36% от ФПЧ-2,5, но трафика, индустрията също оказва влияние за замърсяването. Има замърсяване и на почвата. Той идва от земеделските практики. След това офиса на ООН по програмата за развитие на ООН направи проучване, за да се разбере колко енергийно ефективно отоплението на домакинствата. Вижда се, че в столицата, където имаме централно отопление, едва 21% от агломерацията на Скопие се отоплява с централно отопление. Ще видите повече подробности, ако влезете на сайта skopiezagreva.mk. Вижда се, че 45% от гражданите използват дърва за отопление. В резултат на това проучване се видя, че над 90% от домакинствата нямат топлоизолация на фасадите и покривите и че дори в градските зони 30% от гражданите се отопляват на дърва. Процента за селските райони е 85%. Домакинствата с доходи под 150 евро отопляват само 25-33% от домовете си. Това са енергийно бедните граждани. 40% от респондентите заявяват, че са избрали с каква система да се отопляват въз основа на сметката за отопление. Само 1% от респондентите казват, че са направили решение въз основа на това дали системата им ще замърсява околната среда или не. Но от друга страна, нещо малко по-положително, отговора на хората беше, че ако цената е една и съща, повечето от тях биха избрали централно отопление или други по-енергийно ефективни начини на отопление, или които замърсяват по-малко околната среда. Въз основа на това се пусна пътна карта за намаляване на замърсяването и подобряване на енергийната ефективност. Програмата включва краткосрочни, средносрочни и дългосрочни мерки. Проучването по програмата за развитие на ООН е наистина много интересно. Успяхме да вложим много тези мерки в националния план за чист въздух до 2020 година. За мен е удоволствие, че за първи път имаме средносрочна стратегия за справяне с проблема с замърсяването на въздуха и даже имаме заделен бюджет за това. Вижда се какви са основните мерки заложени в плана да се подобри мониторинга, да се повиши капацитета на инспектората, да се намалят емисиите от домакинствата, от транспортния сектор и индустрията и да се подобри управлението на отпадъците. Не сме много доволни от този план, но като се отчита, че в крайна сметка най-накрая нещо се случва в наша държава след 10 години протести и борби, все пак решихме да дадем зелена светлина на този план, за да се преодолеят някои от предизвикателствата, за да може в средносрочна перспектива да се радваме на положително въздействие. За намаляване на емисиите от отоплението на домакинствата вижда се някои от основните мерки, включени в плана. Важните са тук намаляване на ДДС от 18 на 5% за централно отопление и субсидиите
те не са точно субсидии, но 20 000 домакинства да заменят старите си печки с котли с високо КПД на пелети и 10 000 домакинства да подобрят енергийната ефективност в домовете си. Това са мерки от субсидии. Друго важно нещо е, забранява се продажбата на въглища за отопление. Този закон ще бъде прият до края на тази година. Успяхме да добавим в програмата за изпълнение на плана на правителствено равнище следното. Правителството трябва да започне с подмяна на отоплителните инсталации на училища и други държавни учреждения и да въведе субсидии за термопомпени устройства. Основен недостатък е, че не получихме субсидии за фотоволтаични и други видове колектори. Какви бяха предизвикателствата при изпълнението на плана? Повечето от субсидиите бяха предоставени, или поне така беше в миналото, на база, който първи кандидат, също той първи ще ги получи. Тоест, само хората, които могат да се обадят незабавно и да купят новите котли, ще им се покрият тези средства от общината. Това не е добра новина, защото енергийно бедните не получават в крайна сметка нищо. Те продължават да замърсяват и да използват старите си печки, които някои от тях дори не са предназначени за отопление. Едно от решенията, които дадохме на правителството, е да раздаде отоплителни уреди за няколко години, а след 5, 6, 10 години гражданите могат да си ги изплатят и те да станат тяхна собственост. Друго нещо, което беше споменато от Гуидо Ланзани, което беше нещо, решение, което е в резултат на директивата за екодизайн. Ново не означава енергийно ефективно. Тук се вижда на снимката. Мисля, че отляво е отоплителен уред на газ, а отдясно е на дърва за 110 евро. Проблемът е, че правителството дава субсидии за тези отоплителни уреди от известно време. Пазар е наводнен с ефтини отоплителни уреди, които не винаги отговарят на стандартите за енергийна ефективност. В крайна сметка, даваме публични средства за субсидии за отоплителни уреди, които не намаляват замърсяването на въздуха в Скопие. Възможното решение е тук да се адаптират уредите така, че да отговарят на минималните стандарти за отоплителни уреди, включително и за уредите на дърва и пелети. Намаляване на ДДС за централното отопление. Това е една от добрите мерки, но изпълнението на мярката трябва да е добро, иначе с нея нищо няма да се промени в града. Ниската енергийна ефективност на сградите не позволява да се използва напълно предимството на централното отопление. Отличен опит мога да ви кажа, че моят апартамент има централно отопление. Температурата вътре по време на зимата е 16 градуса. Много е скъпо да добавиш оборудване и компаниите не дават отстъпка или безплатно оборудване за хора, които искат да използват централно отопление. И това иначе би било полезно за преодоляване на този проблем. Няма да навлизам в дълбочина какви са моите мисли за природния газ и какво мисли моята организация. Това все пак е
изкопаемо гориво. Не искаме да зависим от изкопаемо гориво. Но тъй като изграждаме инфраструктурата, вече и разрушаваме гори, планини за изграждане на тази инфраструктура. Основните пътища вече се строят. Проблемът е, че новите сгради и новите къщи в града нямат връзка с газопреносната мрежа. Каква е целта да имаш тези коридори, ако нямате газова връзка в самите къщи? Така че едно от нещата тук, които трябва да се направят, е да се оказва натиск за по-добра координация с властите, които отговарят за изграждането, т.е. за разрешителните за строеж и така нататък, и да се изпълнява по-добре плана за чистия въздух. Това е последния ми слайд. Инспекция, инспекция, инспекция. Един от проблемите, които имаме, е, че инспекторите не разрешават на инспекторите да наблюдават отделните къщи. Те нямат и ресурсите да го постигнат. Обсъждаме с община Скопие, която вече има проект за обучение на коминочистачи. Те трябва така да бъдат обучени, че да съблюдават дали добре се използва отоплителния уред и дали се изпълняват мерките за подобряване на чистотата на въздуха. Благодаря ви за вниманието.